И хора, ето я и последната част от пицата. Ето я, готова е. Много вкусна ще бъде. Според мен. Но ето я. И така. Кратка пауза. Оле, хора, не мога да изрежа. Защото много е дебела стана. Но тя се залепи. Защо иначе? Баща ми не напусна. Ето това път, че аз ще ям. Едно време спря да праща пари. И да. Сега ще ви покажа как я ям. Кратка пауза. Така, хора, сега ще опитам от пицата. Гледайте колко е бухнала. Унцек. Много е вкусна, хора. Много е вкусна. Завил са чак. Това е малко оценка. Хора, много е вкусна. Оценката за тестото ми е 10 от 10, а отгоре ми е 9 от 9. Отгоре нещата ми са 9 от 10, но питката 10 от 10. Много вкусно. Двете като стават 20 от 10. 100 от 10. Много ми харесва. Хубаво е. И така, последвайте на още клипове. И ми напишете долу в коментарите. Искате ли още нещо да готвям? И какво? Чао!